че отново сте на пресконференцията, организирана от пациентските организации. Идеята за тази пресконференция е отново документи, които не подкрепят прозрачността в България. И такъв проектозакон беше спуснат за промяна управлението на касата. Искахме да кажем нашата официална позиция по простата причина, че всички искаме да има някаква прозрачност в една обществена институция като Национална здравноосигурителната каса. За съжаление, до сега това беше много малко възможно, а пък с новите промени това ще се случи така съвсем категорично одържавяване на Националната здравноосигурителна каса. До мен са колегите от председатели на другите национално пациентски организации. За тези, които не се познаем, аз съм Иван Димитров, председател на Федерация Български пациентски форум и член на надзорния съвет от квотата на пациентските организации. Ще дам дума на всеки един от колегите и след това ще имате възможност да задавате и въпроси. Кой пръв иска? Не знам как така ще поне. Къси да започна. Аз. Добър ден, Станимир Хасърджиев съм аз от Националната пациентска организация. Ще започна с едно кратко експозе за това каква е ситуацията в момента в управлението на Националната здравноосигурителна каса и за това какво се предлага. В момента Националната здравноосигурителна каса има своя надзорен съвет. Този надзорен съвет се състои от 9 човека. Надзорният съвет на Здравната каса по-настоящем, с сега действащия закон, се определя на квотен принцип. От тези 9 човека, 4 са представители на държавата, като държавата с решение на Министерския съвет може да подменя тези 4 човека, които да носят отговорност от името на държавата в Надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса. Останалите 5 човека по-настоящем са представители на различни групи на обществото. 2 човека са представители на синдикалните организации, по един от 2 големи синдиката. 2 човека са представители на работодателските организации. И 1 е представител на пациентските организации. Мисля, че пациентските организации постигнахме консенсус още преди няколко години, по възможно най-демократичния начин, на ротационен принцип, с едногодишен мандат, 4 национално представени пациентски организации да могат да излъчат представител в Надзорния съвет на Здравната каса. Надзорният съвет е висшия орган на управление на Националната здравноосигурителна каса. По закон и по правилник Надзорният съвет трябва да има своите заседания поне веднъж месечно, като в неговите правомощия, той има доста правомощия, но практически той следи за събираемостта, приходната част, разходната част, по какъв начин ще се харчат парите на гражданите и парите от здравноосигурителни вноски, прозрачността, която е изключително важна. Решенията на Надзорния съвет са с задължителен характер за администрацията на Здравната каса, която пък се управлява от управител и подуправител на Националната здравноосигурителна каса. Управителя, както добре знаете, от няколко години, след като се промени модела на управление на Здравната каса, се избира с решение на Народното събрание.
Лош или хубав този модел, до този момент той позволяваше първо мнозинство в висшия орган на управление на Националната здравноосигурителна каса да има обществото, синдикатите, работодателите и единия представител на пациентските организации, които формират общо 5 човека, които представляват работещите хора, работодателите, които плащат огромен процент от здравноосигурителните вноски и пациентите, които ние винаги сме казвали, че един представител на пациентите не е достатъчен, защото в крайна сметка пациентите това са потребителите на здравните услуги. Това са тези хора, за които здравната каса по закон и по национален рамков договор трябва да се грижи за техните права. По принцип смятаме, че не е достатъчно един човек наистина да защитава правата на 7 милиона български граждани, на всички онези, които имат достъп до здравноосигурителната система. И 4 човека от държавата, които до този момент бяха малцинство. Разбирате, че решенията в надзорния съвет, макар много често да се упражнявал сериозен политически натиск. Знаете, бюджета на здравната каса се гласува от парламента, т.е. надзорният съвет трябва да работи в рамките на един бюджет, който е гласуван от Народното събрание. Но въпреки това, тези 5 човека можеха по някакъв начин да повлияват решенията или най-малкото да спират определени безобразия. В здравноосигурителната каса категорично можем да кажем, че управлението й имаше обществено начало, т.е. 5 човека общество, 4 човека държава. Какво ни се предлага сега в един законопроект, който беше внесен в Народното събрание от народни представители от управляващото мнозинство? В последния момент, преди заседанието на парламентарната здравна комисия през миналата седмица. Първо, този законопроект беше наистина внесен в последния момент и то накуп с законопроекта за бюджета на здравната каса и законопроекта за държавен бюджет в частта му здравеопазване. Това е първата ни червена лампа, която ни алармира, че този законопроект първо се внася, за да може да оправдае безобразията, които се подготвят за следващата година, с огромния финансов дефицит, за който ние ви алармирахме, очакван на този етап от близо 300 милиона. Подготвя се подмяна на модела на управление на Националната здравноосигурителна каса, който изцяло да елиминира обществото от управлението на парите на това общество, т.е. парите от здравни вноски, с цел, с този орязан, намален бюджет, да могат да се вършат безобразия, които само можем да гадаем какви могат да бъдат те. Предложението, което се внесе в Народното събрание, е следното. Националната здравноосигурителна каса от сега действащия модел, който е двустепенно управление, практически има надзорен съвет и администрация на здравната каса. Управител и администрация на здравната каса. Да премине в тристепенен модел на управление, т.е. да се усложни структурата на управление на здравната каса. Предлага се да се създаде така нареченото събрание на представителите. Между впрочем, това е един модел, който действаше до 2009 година. Това събрание на представителите ни се предлага да се състои от 25 човека. Без да влизам в подробности как е квотният принцип на разпределение на тези 25 човека, вътре държавата обаче да има мнозинство. Предлага се от тези 25 човека държавата да има 13 човека мнозинство. Тоест винаги тези 13 човека представители на държавата с обикновено мнозинство гласуване да могат да си узаконяват безобразията.
които очевидно няма да бъдат в полза на пациентите и на лекарите. Останалите 12 човека в надзорния съвет да бъдат разпределени по някакъв квотен принцип. За мен тук единствената цел е накрая всички решения да бъдат легитимирани от тези 12 човека представители на обществото. Забележете, дори тези 12 човека представители на обществото, трима от тях, ако не ме лъже паметта, са представители на общините. Тоест и тук съвсем обществото не е баш общество. И оттам нататък един представител на пациентските организации, един представител на организацията на хора с увреждания, синдикати, работодатели и така нататък. Всичко това се прави с цел решенията на въпросното събрание на представителите винаги да се случват така, както съответната политическа клика нареди. Тези решения обаче ще имат обществен характер. Юристите да ме поправят. Всъщност това ще са едни общи решения, които независимо, че 12 човека могат да гласуват против тях, в момента, в който те бъдат приети с 13 гласа, те се легитимират като едни колективни решения, които узаконяват едни безобразия. Оттам нататък се предлага в законопроекта, който беше внесен от тези народни представители от управляващото мнозинство, да се създаде, т.е. да се възвърне по-скоро стария модел на управление на здравната каса, в който има един управителен съвет на мястото на надзорния съвет в момента. Забележете обаче какво се предлага в законопроекта. В законопроекта се предлага пълна подмяна на сега действащия модел на надзорния съвет, в който обществото, както казах в началото, има мнозинство от 5 човека, а държавата има 4 човека. Те предлагат дори управителния съвет да бъде с обърнато съотношение. 5 човека представители на държавата и 4 човека само представители на обществото. На квотен принцип. Тоест отново на второто ниво на управление на здравната каса да се въведе мнозинство на държавата, за да може държавата тотално да одърживи Националната здравноосигурителна каса, която трябва да бъде обществена институция. Нали? Това е една институция, в която парите на всички български граждани се събират и с тези пари след това хората трябва да се лекуват. Тоест, предлагани се тристепенен модел на управление на здравната каса, който от една страна ще затрудни достатъчно много дейността на самата здравна каса. Освен това ни се предлага в събранието и в управителния съвет държавата да има мнозинство, т.е. всички решения да могат да се взимат с политическа директива на действащата власт и по този начин подозираме, че се цели да се узаконят едни сериозни подготвени безобразия. Какви могат да бъдат безобразията? Ще ви припомня някои, предполагам, добре забравени случки от недалечното минало, когато действаше подобен модел на управление на здравната каса. Когато също имаше един управителен съвет, където без да цитирам имена на хора от стария управителен съвет на касата, част от тези хора в момента са депутати и така нататък от управляващото мнозинство, но тогава имаше пълна непрозрачност в работата на Националната здравноосигурителна каса. Припомням, че този управителен съвет с политическо нареждане, вероятно, взимаше решения още февруари-март месец, ако видят, че парите няма да стигнат, да спират, примерно, лечение на български пациенти. Припомням, редовно тогава функционираха така наречените програми за скъпоструващо лечение. Спираше се лечението на хората с множествена склероза. Тук е Таня Иванчева. Добре помни всички тези случки. Тя е председател на Сдружението на пациентите с множествена склероза. Спираше се лечението на хепатитно болните. Още през март казваха ми, парите няма да стигнат, край, до тук сме. Спираха да приемат протоколи. Протести правихме пациентите.
Искам да припомня на тия, които искат да правят сега промени в модела на управление на здравната каса. Много рядко ми се случвало пациентите да искат да се правят протести. Тогава се стигаше до ситуации, в които подарявахме развалени праскови на служителите на здравната каса с надпис «Това се случва с черния ми дроб, защото не ме лекувате». Същите тези хора, тогава беше пак управител, директор всъщност на здравната каса, настоящия управител на здравната каса, същите тези хора си спомняте само преди 2 месеца, когато решиха, че ще спрат така лечението на някои онкоболни, които спокойно си сипваха чашата с вода и на въпрос от медии, на пациенти, спомняте си в здравната каса, като им задавахме въпроса, какво да правим ние сега, госпожо? Ние сме онкоболни. Какво да правим? Ами няма пари и си отпиваше спокойно от водата. И подозираме, че промяната на модела на здравноосигурителната каса цели точно това. Нямаме пари или пък дали има пари, дали няма пари, ние няма как да знаем от този момент нататък, защото като обществото няма мнозинство, като няма прозрачност, няма как да проследяваме дейността на тази здравноосигурителна каса. И пациентите ги няма в управителния съвет. Сега забележете обаче какво се случи. Текстовете, които бяха внесени като законопроект, са тези, които ви казах. Управителния съвет на квотен принцип, който обаче държавата да има 5 човека мнозинство, 4 човека, там един пациент и някакви синдикати, работодатели и така нататък. Така или иначе мнозинство. При представенето обаче на законопроекта, ако видите стенограмите от обсъждането в парламентарната здравна комисия, при представенето на законопроекта, неговия вносител, който между впрочем е бивш шеф на управителния съвет на здравната каса от времето на тройната коалиция, дори си позволи да каже, че то май нямало смисъл въобще да имало квотен принцип. Какъв бил смисъл да има квотен принцип? Тоест, дори тия 4 човека, които представляват обществото, защо да са на квотен принцип? Я дайте тук събранието на представителите, то ще избере един управителен съвет, където пък казахме, че в събранието на представителите има мнозинство отново държавата. Тоест, предполагаме, че целта е здравната каса на 100% да бъде удържавена, въпросният управителен съвет, който оперативно ще взима решения и ще легитимира дейността на директора на здравната каса и ще узаконява беззакония, като спираме да лекуваме множествена склероза, спираме да лекуваме онкоболни, няма пари за това, няма пари за това, плащаме 80% на болниците, не им плащаме 100% от дейността. С тая болница сключваме договор, защото тя е на нашия кмет, който е от нашата партия. Пък с другата болница не сключваме договор, защото не е от нашите. Същия този управителен съвет да може да се посочва по политически, така, по политически някакви критерии. Гласува се от събранието на представителите с мнозинство в държавата и да си вършат беззакония. Беззаконията предстоят с бюджет, който предполага 300 милиона дефицит. Те първо ще виждаме беззаконията. Орязани договори, спряно лечение на пациенти, неприемане на протоколи, както едно време, съдебни процеси, които ние няма да престанем да водим и да подкрепяме нашите членове, ако има такива проблеми. Но истината е, че се подготвя пълна подмяна на модела, която цели удържавяване и пълна непрозрачност в работата на тази обществена здравноосигурителна институция. Огромно е разочарованието ни, че за първи път в България от няколко години действаше модел, в който пациентите, обществото, гражданите имаха възможност, макар и с един единствен глас, да оказват някакво влияние на решенията. Сега това управляващо мнозинство, този парламент, които гръмко заявиха, че ще работят с гражданското общество, че ще работят за прозрачност, тук ще има социални придобивки, ще намаляваме такси, ще увеличаваме
пенсии, всичко ще е цветя и рози и едва ли не ще цари комунизъм в държавата. Същите тези хора сега ни предлагат да стъпим не една крачка назад, много крачки назад и тотално да отдържавят единствената институция, в която пациентите имаха своето място и имаха възможност поне да бъдат участници и да наблюдават какво се случва. Неведнъж сме ви събирали и сме ви алармирали, когато решения се взимат не в полза на пациентите. Спирам аз до тук, за да могат и колегите да кажат какво мислят по този въпрос. Аз се опитах да ви изложа как седат нещата и какво ни се предлага. Най-лошото е, че този сценарий най-вероятно ще се осъществи, защото това е единствения начин, по който могат да се прикрият безобразията с 300 милиона дефицит. И предполагам, че цената е 300 милиона. Да не говорим, че имаше много сериозни опасения, притеснения за корупционни практики, и аз подозирам, че тези опасения сега с пълна сила ще се върнат. Политически назначения в управлението на здравната каса, политически решения и корупционни съмнения, които смятам са най-големия проблем. Благодаря. Здравейте, казвам се Петко Кенанов, председател съм на Конфедерация защита на здравето. Нашата организация още не е взимала решение точно какво и как, защото сме хоризонтална структура и сме доста тежки. Затова ще говоря като частно лице. Това, което господин Хасърджиев каза, е вярно и той много надълго и нашироко го обяснява, толкова много надълго и нашироко, че и аз почнах да забравям откъде почна. Сега, това, което искам аз лично да кажа, че наистина се прави опит за механично променяне статута на Националната здравноосигурителна каса. От обществена става не държавна, според мен, а партийна. Защото, ако беше държавна, тя щеше да се управлява от законите в държавата, такива каквито са, а се прави опит да бъде пряко управлявана от партията, която е взела властта. Това до какво ще доведе? Това ще доведе до всяка промяна на властта, да си прави кой каквото иска и когато си поиска. Така, това го уточних. Не удържавяване, партизиране става. Сегашните управляващи могат да си мислят, че са много морални и етични, но след тях кой ще дойде? Дали ще са като тях и дали и те ще мислят, че са много морални и етични, когато ни късат главите? Създават се сега с този модел условия за пълна подмяна на всички шефове на регионалните здравни осигурителни каси. Ерго, това ще доведе до една хубава пълна бъркотия за месеци напред. Закона, според мен, е направен толкова объркващо в частта си за управление, че накрая ще доведат точно до това, че Министерството на здравеопазването ще управлява пряко всичките тези 3-4 милиарда, защото който каквото и да ви говори, става въпрос за пари. Тези пари искат да ги управляват, да, но те са обществени. Как са обществени? Ами дори и в този проекто закон никой не отхвърля член 5 за задължителното здравно осигуряване. То се осъществява на принципите на
И тук пише, алинея втора, участие на държавата, осигурените и работодателите. Ама изобщо не става дума за никакви профсъюзи. Не става дума за общини и кой на когото му е кеф да си вкара някого вътре. Закона или е закон и се изпълнява, или не се изпълнява. Има самоуправление на Националната здравноосигурителна каса. Това е по член 5 пак, алинея 7. Ами да вземат, да я прочитат или да я зачеркнат направо, защото с тези 13 души, плюс още 3 някакви общински кметове, които са партийни избраници, няма други какви да бъдат. Какво става? Става нещо, което няма да бъде самоуправлявано, а ще бъде управлявано. Алинея 11. Публичност в дейността на НЗОК и публичен контрол. И това отива по пътя на кино, защото няма да има никаква публичност при условие, че веднага начинът на управление ще отхвърли тези, които са общественото тяло в НЗОК, сиреч пациентите, вероятно и профсъюзите, и ще бъде цялата работа и на министерска галимация. Тогава как ще има публичен контрол, като решенията ще бъдат вземани на тъмно? Кой, къде и как ще наблюдава вземането на решение? И въпросите са още ред много. Проектозакона е твърде дълъг и твърде объркан, както казах. Аз лично не желая да се приема в този момент, когато цялата държава ври и кипи. Няма възможност за публичен дебат нито в парламента, нито вънка в обществото. Ние сега тук казваме нещичко, но ще се чуе съвсем слабичък гласец, защото всички са обърнати с лице към парламента, кой кого би, как го би, що го би и така нататък. Нека тези неща отшумят първо и тогава такъв един важен законопроект, ако искат да го правят, да го поставят на общественото внимание и всички да могат заинтересовани да се изкажат и да си кажат мнението. Това е от мен. Здравейте, Пламен Тълшанов, председател на Българска асоциация за закрила на пациентите. Според наложилата се практика в последните години, преди какъвто и законопроект да се приеме, той трябва да бъде поставен, и това по закона за администрацията, на обществен дебат. Общественият дебат на такъв законопроект е Обществения съвет към министъра на здравеопазването. Такъв дебат е нямало. Да припомна, че на мене ми минаха 8 години от живота, от 2005, когато нашата асоциация подаде документи, за да стане представителна в общото събрание, т.е. този модел, който се предлага днес. Тогава бяхме отхвърлени с мотива от управителя на касата, че той не можел да провери ние дали отговаряме на условията и дали не бил компетентен. По-късно, от името на министъра, същия управител ни отговори от името на министъра, че също е некомпетентен.
при ясно разписани законови изисквания в Закона за здравното осигуряване. Това наложи по-късно да се измисли още една по-голяма измишльотина. Министъра да определя коя организация е национално представителна, за да участва тя в КАСТ. Може ли някой от вас да ми каже, има ли такова чудо в Европа и в света, министъра да определя и някаква организация, дали е пациентска, дали е национално представител, в Европа такава практика няма. Пак амо ли, тя поне да е се занимавала с 15 вида заболявания и така нататък. Условията за национално представителна организация в България са почти същите като за профсъюз. Структури в страната и така нататък. Само, че профсъюзите, за разлика от пациентските организации, си имат сгради, имат си пари, участват в структури и така нататък. А ние, пациентските организации, като така едни алтруисти и глупаци, работим без един лес финансова подкрепа от държавата. Той, Станимир Хаджиев, е запознат с европейската практика и много добре знае, че подобни организации са 70-80% финансирани от обществени средства, за да не бъдат зависими от фармацевтични фирми. Да, връщаме се. Това е темата. Какво ще се случи, когато се приеме този ред? Моля? Така. Така че, когато представителя на пациентите не е в управителния съвет, а в тъй наречен контролен съвет, който въобще нищо не контролира, българските граждани да не очакват, че ще може да се подобри системата на здравеопазването, ще има контрол на това, което се случва и най-важното изискване на целия Европейски съюз неправителствените организации да участват в вземането на решенията, това е и препоръка и на Световната банка, и на Световната организация, във всички нива на вземане на решения, където пациентските организации няма да участват. Явно те пречат. И поради тази причина, от името на нашата асоциация, аз съм изразявам мнението, че сме против приемането на този законопроект в този му вид, в сегашния момент, още повече без никакви гаранции, че представителите на пациентските организации ще могат да влияят в вземането на решение, както впрочем в последните тук дни стана ясно, че нещата, които ние предлагаме за новата година, от надзорния съвет и респективно от КАСТа, те не се приеха. И няма да се приемат и за в бъдеще. Предлагахме да се включат нови медицински изделия, финансирани от КАСТа, не се приеха. Предлагаме да се увеличат парите за профилактика на заболяванията, не се приеха. И предлагахме най-после държавата да обяви, че здравеопазването е приоритет. Да, формално в последните 3 седмици каза да, но при този дефицит от 300 до 500 милиона и при това, което и работодателските организации казаха, че държавата не си внася своя дял в касата, следващите една година ни очакват още по-тежки събития. Нека в подкрепа на думите на колегите да ви кажа, като сега действащ член на надзора, с какво точно пречи. В момента, в който седнах в залата на надзорния съвет, първите неща, които чух, бяха трябва, понеже много скъпо струва дадено лечение, няма да го плащаме. Понеже стават много пациентите, няма да плащаме. Съответно, нашата реакция беше, в крайна сметка, надзорният съвет не е лекуваш орган, и това трябва да е много ясно. Надзорният съвет е контролиращ орган и никой няма право да лекува.
от нас като членове. Мнението на специалистите е водещото, кое лечение трябва да бъде в касата и по кой начин да бъдат лекувани българските пациенти. При обаче проблем с парите, надзорният съвет започва да мисли как да реже лечението на тези пациенти, което пък казваме безобразие. Всеки път, на всяко заседание, аз като представител на пациентската общност, обяснявам непрекъснато, че това не трябва да се случва. И това е при положение, че сме 9 човека. Помислете си какво би станало, когато са 30. И това, нали, ние като представители на пациентските организации ще имаме възможността да го кажем веднъж в годината. Не всеки път, или по два пъти на седмица, или по три пъти на седмица, както се случваше сега. Отделно, стъпките, които е предприела държавата, освен всичко, което се казва до тук, което ни навява на мисълта, че наистина здравната каса ще бъде държавена много сериозно, защото една от тезите на вносителите е, че видите ли, при 30 човека прозрачността става много голяма и става прозрачна. Което за нас, пак казваме, ние тогава го казахме в здравна комисия, това не може да се случи. При положение, че 9 човека не можем да вземеме правилното решение за искане на актуализация на бюджета, да ви припомня, за 2013 година от 100 милиона, държавата със своите 4 човека бламира решението и надзорният съвет, колкото и да ни беше приятно, не поискахме актуализация, което само по себе си доказва какво е влиянието на държавата. Другото, което е много притеснително, е, че в същото време, когато всичко това се случва, държавата в лицето на министъра на здравеопазването прави неща, които ни навяват, че, нали, в крайна сметка идеята наистина е едни 300 милиона, които поне така си мислим, без да знаем колко ще е скрити дефицит в каста за следващата година, поне още 100 милиона предполагаме. Тези пари да бъдат компенсирани по някакъв начин. И този начин е наистина да не се заплаща определено лечение на определено заболяване, което според някой ще бъде скъпо. В същото време, в момента, не знам дали сте запознати, но това е един от сериозните ходове, защото министър на здравеопазването е разпоредил нови национални консултанти. Но списъка с тези национални консултанти не е качен в сайта. Има подменени национални консултанти, които национални консултанти през следващата година трябва да казват кои излечения трябва да бъдат осигурени и по какъв начин. Което е достатъчно сериозен сигнал, че отново се случват едни неща, които не са просто епизодични. Те си имат някаква поредица и тази поредица, както колегите казаха, тя е чисто партийна. Независимо кой ще е на власт, тя ще изпълнява партийни поръчения, а не медицински поръчения. Абсолютно всичко в здравеопазването, не само така, всичко, което е необходимо, още повече, както каза и господин Тълшанов, освен националните консултанти, в съвета, в смисъл за лечение на деца, също няма представители на пациентските организации. Фонда за лечение на деца. Да, фонда за лечение на деца. Това означава, че навсякъде, където пациентската общност има представители, всичко се маха бавно, нали, системно, но качествено. Така че за нас проблема наистина е много сериозен. Ние като национални организации няма как да подкрепим нещо, което се казва тотална одържавяемост на националната каса, която е обществена институция. По никакъв начин. Опитахме се да го обясниме на комисия по здравеопазване, на министри и така нататък. Повярвайте, резултата беше нулев. Те се непрекъснато се опитаха да обясняват, че това ще доведе до по-голяма прозрачност. Сами преценете дали това би се случило. И за нас е много важно да вие като медии да представите на обществото нашите опасения за следващата година, защото тя ще бъде много тежка. Дават се едни обещания, че ще се появят едни пари за здравеопазване някъде средата на годината. Дават се обещания, че всичко ще е цветя и рози, едва ли не ще бъдем Швейцария през следващата половина на годината. Но в крайна сметка, както каза един колега тук,
Живко Янков от Сдружението на болните от Бехтерев. Нека цитата е доста показателен. Не решавайте за мен без мен. Не може държавата да решава без представителите на пациентската общност, на всички български граждани, които са имали нещастието да стигнат до здравната ни система. Не може без обществен дебат, не може без общественото начало за прозрачност, и никой няма право в тази държава, който, както и да се казва, от която и да е партийна квота, да си позволява да решава вместо българския пациент всичко да бъде чисто партийно, нищо повече. Тук в момента говорим за политика в здравеопазването. Не говорим за здравеопазване. Само да добавя с две изречения какво мислим да предприемем. Значи, първо, да уточним, че това са четирите национално представени организации, които са утвърдени по тая процедура да представляват пациентите в България. Затова ви моля, понеже се появиха разни пациентски организации, които се наричат пациентски организации, които едва ли не много подкрепят промяната на този закон. Подозираме, че те си имат там някакви интереси и договорки с управляващите. Но големите национално представени пациентски организации, чието част от членовете ни са тук и представляваме огромни групи от населението, множество пациентски организации по различни заболявания, ние сме тук на тази маса и ние ясно и категорично заявяваме нашата позиция. Нищо за нас без нас. Тоест не може да се променя модела на управление на здравната каса, не може да се елиминират пациентите систематично от различни институции, а особено за здравната каса, която в крайна сметка управлява парите на здравноосигурените граждани и трябва да се грижи за тия пациенти. Не може там точно пациентите да бъдат елиминирани. Освен това ви припомням, че властимащите сега многократно обявиха колко много им липсвали търговете. Сещайте се защо. Значи, ние години наред обяснявахме как тия търгове се случват на тъмно, има корупционни схеми, практики и така нататък. И сега ще си направим управителен съвет в здравната каса, който ще е от наши хора, които ще правят нашите търгове. Не знам дали това е черния сценарий, но така ми изглежда. Какво предприемаме от тук нататък? Първо се надяваме парламента да няма глупостта да приеме този абсолютно непрозрачен законопроект, който категорично отстранява обществото от взимането на решения в Националната здравноосигурителна каса. Второто нещо, което мислим да направим в случай, че този законопроект въпреки всичко мине, възнамеряваме да сезираме всички и парламентарни, и извънпарламентарни политически сили за това какво се подготвя и каква подмяна на модела на управление и отстраняване на гражданите и елиминиране на прозрачността в здравната каса. И третото нещо, като последен спасителен вариант, надяваме се в случай, че този закон бъде приет, президента да упражни своето право на вето. Защото безпрецедентно елиминиране на обществото от една институция, която би следвало да бъде обществена и да се грижи за здравето на българските граждани. Сега имате време за въпроси, колеги журналисти. Има ли някакви въпроси? Асене. Здравейте, Асен Георгиев. Български пациентски форум и другите организации. Доктор Хасърджиев доста така подробно описа какво се предлага. Изпусна две неща. Ще ви обърна внимание на тях. От гледна точка на това, което наричам демагогия, много е характерно. Това е разлика между мотиви, които са записани от доктора и носителя, и това, което наистина се предлага. Разбира се, че няма да има никакво по-широко представително участие. Наречения съвет на представителите има само две функции. Едното да гласува, т.е. да одобрява само бюджета, там няма право на избор да предлага. Другото е да избира управителния съвет. Само, че няма как да го избира, защото управителният съвет е на квотен принцип. Няма какво да му се избира.
Всеки си предлага неговите членове и готово. Тоест, какво би могло да направи? Да не избере, па съвсем да бламира тогава участието и пациентското, което е било друго. На второ място, ако питате доктора Енов и той ви обясни, че това се връща в хубавия стар познат модел, дори и това не е вярно. За разлика от начина, по който се взимаха решения до 2009 година от управителния съвет, тогава за трите най-важни въпроса имаше квалифицирано мнозинство, две трети. Сега абсолютно всичко е с обикновено мнозинство. Тоест изобщо не е необходимо да има никакъв нито управителен съвет, нито присъствие, нито нещо друго. Това е много характерно. Прозрачността. Директора сега за напред ще се избира с конкурс по кодекса на труда. До сега беше с решение на парламента. А да познаеме, след като, да кажем, управителния съвет с мнозинството си взима всички решения за представителите на държавата, какъв е проблема да си оперират комисия от две елели, която да избере племенника на конкурса? Каква прозрачност? Значи и това говори едно правителство, което най-слабото му място са точно политическите и родинските назначения, които най-впечатляващо нещо от това, което прави. Значи, освен демагогията, прави впечатление и късогледството. Наистина, когато си го гласуваха здравна комисия представителите на мнозинството, аз ги питах, добре, какво ще правите след половин година сте в опозиция? Сега давате всичко на изпълнителната власт. След половин година сте в опозиция, вие ще скърцате със зъби. Какво ще правите тогава? Ще гледате отстрани и ще сте недоволни ли? Не знам за организациите. Аз на някои места съм представител при обсъжданията. Лично аз няма да присъствам вече на такива нещастни обсъждания. Въпроси, колеги? Имате ли? Май всичко сме ви казали. Някакви последни думи, колеги? Добре. Ами, да ви благодарим тогава за отделеното внимание. На разположение сме за интервюта, който желая. И пак благодаря. Хубав ден. Thank you.